Какво правят децата? Това е поредица от арт-прояви на изкуството. Първите така наречени дни на младежкото изкуство. Първия решихме да го организираме в Сандански. Ще организираме празници в Ивайловград, в Разлог, в Хасково, в София, в Пловдив и във Варна. Искаме да въвлечем младежите в изкуство и да могат да се изразяват чрез изкуство, като показват своите чувства по отношение на мир, приятелство, доброта, красота, любов. Как намирате събитието от Трето училище? На нас много ни харесва, защото децата са много мотивирани, много са ентусиазирани и се включват активно във всички мероприятия, които организираме. А има още много изненади, денят току-що започва. Благодаря. Кафяо. Кафяо? Кафяо? Нали е дърво? Абе, прозорците не дърво. Как се казваш? Бождара. Какво сте решили да нарисуват? Сценичен тръст, може да сценичен тръст. Кажи ти, тя се смущава. Нашествие на извънземни. Нашествие на извънземни. Това ли рисуваш? Искам да видя най-нелото. Няма страшно. Ще видя на соля. Ако се падне, Идва.